Предаване телевизионно, супер! Ей, много е странно, като не си направил сценарий. Здрасти, брат! Правим една много интересна колаборация днес с голямата българска влогърка. Аз мислях, че ти ще ме представиш. Ето, да има момент на изненада. Флора е тук до мен. Много ти благодаря, че прие гостуването ми в моя канал. Каната. Продуктово позициониране ще направиш ли на патерици? Аз се пази как ти буквално ти не ги вземаш. Какво се случи? Я да почнем от там. Какво се случи? Да направим това продуктово позициониране на патерици, да разберете защо е така ще поскачам по време на видеото. Просто щупих кръка, обаче the grind never stops, така че ние правим видео. Срещу агенти. Защо поканих уважаемата Флора тук до мен? Попаднах на едни магове, ясновидци и така нататък в интернет. Допускам голяма част от тях те да имат своите... Нещо какво да кажат. Да, своите свръхестествени способности, но не може това да са над 1000 души в цялата държава. Няма как всички са баба Ванга, така е. И решихме да реагираме на няколко души такива от предаването Шесто чувство, което се излъчва по Тянков ТВ. Може и в телевизия Алфа да ги пуснат накрая. Ще е страшно. Казвам, моля. След което решихме даже да подберем най-добрите от тях и да им звъннем. Разбира се, това, което не обмислихме е колко лева ще излезе бюджета за това видео. О, не, аз съм го размислил над 100 так. По една пенсия даваме и двамата. Добре. Така, да видим едно интро видео на всички хора в тази група, наречена Шесто чувство. Евангелие от Марка, 13 глава, 22 стих. Защото ще се появат лъжехристи и лъжепророци и ще покажат лижби и чудеса, за да прелъстят, ако е възможно, избраните. А вие се пазете. Шесто чувство е езотерично предаване, което ще даде отговори на вашите житейски въпроси. Ако се съмнявате, че имате магия, чуждо енергийно вмешателство или заключен късмет, може да проверите на ефирния ни телефон. 2.40 с ДДС на минута. Колко минутки ще ти трябва днес? Може да използвате номера за SMS. SMS-а 6 лева. Ако искаш. Тези хора правят една паравоенна организация. Телефона, който е активен 24 часа в денонощието. 24 часа. Ти представяш някой закъсва в 5 часа сутринта. Има черна магия. заспали там на линията, обаче... А, 6 лева. Чакай. Код 11. Дона. Секретар на Шесто чувство. Вижте, хора, това е нещо като държавен секретар. Тя е секретар на Шесто чувство. Дори бих казала, че това е по-високо в йерархията. Не, тук дори ти може да се допитваш и до самия секретар. Точно така, тя е секретар и чува проблемите на всички. Има най-добро такова понятие. Всъщност, какво работи секретар? Да. Код 12. Силвия. Успешно се справя с изчистване на всички негативни... Не, само не искам да обиждам никого за външен вид, но... Наистина ли тази снимка е най-добра? Това е нашия фаворит на мен и на Флора, защото тази така ги кове. Мале, мен ме е страх да извън на тази. Така ги прави на 3 стотинки. Мен ми е неудобно да излъжа, тя ще ме надуши от... Е, тази може да истинска да е мак. Истинска, да. А Войчо... Кристиан, казват му Чарли. Война ми го напусна за някакъв там влогър. Не знам дали знаете тя новите професии. Обаче след това... Моля? Значи прави се, значи това е един астралник. Един астралник, който судря на проблемните зони. Този астралник от вас ли го вземам или? Вие от кой град сте, да? От София. Да, може да погледнете на икон да си изпрати, може и на лична среща да дойдете. Каква е цената? Цената на астралника и златните частици са 600 лева. Защото лева да бъде горещ! Леле. И откриваме нови трансцендентни енергии, космически яйца, морски краставички с помощта на високо квалифицирани екстрасенси. Код 13. Розали. Таролог Розали. Това от България ли е? Ще ми прилича някакво митично същество. Това от Карчи Таро идва. А, да. Тази игра е някакви пасианси. Така нарежда пасианса на съдбата, на покера, на душата ти. Може да те цака на без кос. Код 14. Сара. Знае за арабски, турски, цигански, копанарски магии. Вау! Тази най-много точи махалите, казвам ти. Нали? Дани, астролог с дългогодишен опит в изготвянето на... Тука няма човек с кратък опит. Тука всеки е с дългогодишен опит и всеки се справя с всякакви магии. Всичко отда, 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 отда. Добра в даването на съвети за конкретни житейски ситуации. Не благодаря. Какво това може да го кажеш за всеки? Добра! За конкретни житейски ситуации. Това знаеш ли какво? Като кандидатствам за работа, ще го напиша в CV-то. Добра в даването. Може да говори на български. Изглежда като човек. Не срича. Код 16. Ивана. Малко ми прилича на учителка от началното училище по математика. Мен ми прилича на Ивана след 20 години от певицата. Може да
се е преквалифицирала. Аз не съм я виждал отдавна. Да, Ивана с много ботокс. Здравейте, мак Ивана. Да, на телефона е. О, чудесно. Имам едно такова животинче, чинчила се казва. То е много рядко срещано. В България почти няма, но... И не знам, много е гадно, според мен е направена някаква магия, даже съм почти убедена, защото проучих в интернет и всички знаци се учат, че има някаква магия. Колко навършени години имате вие? 27. Животинката има негативна енергия, трябва да се изчисти и да се премахне това нещо. Ами, значи това нещо струва 400 лева, няма да е много ефтино. Това е магия, която трябва да се изчисти и да се премахне от къщата ви. До сега изчислявам нерегистрираната печалба. Петцифрено число. Каквото е такова е, важното е, че имам способността да помагам на хората. 1216, вторият етаж, южното крило. Код 18, шамана. Открива магии и ги вади на място. За къде с това име, гражданин следовател? Аз звучи като кандидат за главен прокурор. Открива магии и ги вади на място. Какво може шамана, нещо по-различно от другите, които не са шамани? Чудесно се справя с изчистването на всички видове негативни енергии. Това го чувам за седми път. И аз. Код 19. Нора. Бре, това прилича на някаква снимка, която от 2008 в скайп се е скриншотнали, докато говори с майка и не знам. А според мен Нора доста често краде електората на Сара. Най-вероятно. Е, вие срам да крадете от хорския труд! Нека да пуснем шамана като за първи представител. И така, драги зрители, здравейте! Вие сте с предаването Шесто чувство. Предаване телевизионно супер! Аз си казвам шамана и отговарям на вашите въпроси. Не благодаря. Данки Шан. Той по паспорт ли е така, бе, човек? Казва се шамана. По лична карта представяш да пише Шамана Петров. А той е роден за тази професия. Виж още от името го. Ако може по-кратки въпроси. Това за първи път го чувам от шаман. Извинявай много, тук няма ли да точиш му? Това е някакъв начинаеш шаман. Имам и зрител. Ало! Колко беше изненадан. Ало! Ало, шаман, здрасти. О, шаман, как е? Стиляна съм. Където бях много депресирана. Така? И аз искам да си изкажа благодарностите, защото ти страшно много ми помогна. Те са трима с различни самоличности, които се въртят и малко си преправят гласа. Да не дава Господ нещо да ми се случи, естествено пак ще се обада. Но ако искаш да си още по-добре, закупи специалния пакет от 5 магии. Контра магии. Промоция! Сега само за 199 лева на магия. Ние сме две сестри. Така? Сестра ми всичко взе от баща ми. Шамана се изнерви! И сега се майка ми да я гледа. Сестра я гледа, така ли? Сестра ми я гледа, да. Да, вашата сестра? Да. Защото лева да бъде горещ! Единият дял на кой е писан? Тя взе всичко от баща ми. Апартамент София, имоти. От вашия баща? Да. Виж как нарочно повтаря едно и също. Да, само и само да удължи. Значи 1000 номера, 1000 номера. Просто вие наистина сте много добър човек, много готин. Просто безкрайни благодарности към вас. Иди ти сега си бременна, така ли да те разбира? В кой месец? Защо сте ме правили идиот той мене? Ти си шаман и не можеш да разбереш дори. Тежичко. Без вашата помощ просто не се виждах. Добре, бе, човек, това е толкова неадекватно. Аз също съм... Имал съм нужда от помощ от хора, които са доказани психолози и така нататък и са ми помогнали. Никога не съм ги занимавал по този неадекватен начин. Без вашата помощ! Вие сте толкова готин, толкова сърдечен, толкова благ, толкова истински, толкова чистосърдечен. Кинки тако правят. Просто... Просто... Много сте готин. Много си готин! Много си готин! Лошо ми влияеш. Какво е това постоянно продуктово позициониране на шамана, бе, човек? И като се роди малкото бебче, просто да се обадиш за хубавата новина. Ай, това... това е за промоционалния пакет магии за след раждане. Тя баската ще му стане абонат, вече няма мърда, да разбираш. Няма, той е като кабел на телевизия и интернет, двугодишен план. Според мен шамана ще направи мърч тениски. Шаман 2020. Майка ти как се казва? А вуйчо ти? Точи. Вуйчо найка ти как се казва? Кога е родена? Кой беше най-добрият приятел на майка ти от детството, след като мина прогимназията? Наистина не мога да ти кажа без тази информация. Няма. Стой така само.
Той прави астралната карта, изчисленията, звездите се нареждат, сложи на мен. Колко секунди ще изчакаме сега? Айде. Михалче? О, много силно! Тогава поне взе 4 стинки. Между 90 стинки, ле. Так, ако искаш да направим 2 епизода, бе. И май така ще стане. Защото наистина е много благодатно. Mm-hmm. Те първо ще има още уроди. Продължаваме с колаборацията на шесто чувство Нора и Сара, които се бият за един и същи електрод. Ваша мана в... Не, това не. Здравейте, мили мои приятели. Отново сте в моята компания Сара Николова, а тази вечер до нас е и Мак Нора. Този път са сменили декора. Виждам Исус и Дева Мария. Много ефектно. Не беше ли всъщност това нещо изключително нехристиянско да предвиждаш бъдещето? Не е православно. Евангелие от Марка, 13 глава, 22 стих. Защото ще се появят лъжехристи и лъжепророци и ще покажат лижби и чудеса, за да прилъстят, ако е възможно, избраните. А вие се пазете. Знам, че много сте изнервени, знам, че вече чакате на линиите. Имам един приятел, който много добре описва хора, които стоят на едно място и не правят нищо. Той ги нарича бонус. Ета, но е тотален бонус. Това е нашата мисия. Това е нашата дарба. Ти какъв си мисионер? Просто... Здравейте. Казвам се Андрей. Аз изчаквам минута, когато Нора ще каже нещо. Тя до сега нищо не е казала. Вижте, от 3 месеца живея с едно момиче. Как се казва тя? Тя се казва Анелия. Може би преди 2-3 седмици всичко беше наред и в края на първия месец... Анелия почна да пее чалка. В края на първия месец се подписа с Пайлера. Да, и хванах такава, една малка лъжа. Но тези лъжи започнаха да зачестяват, а и да растат сами по себе си. Мин, то няма как една лъжа води към друга лъжа. Голям принос. Феномена! Тук от миналия месец ми изчезнаха и пари, които... Аз лично искам да мисля, че съм ги изгубил, но не знам вече към кой се обърна. А Сара се замисли, той платежи способен. Да. Колко мога да го точа всъщност? Ще ти помогна до толкова, доколкото да ти отворя очите. Нора продължава да мълчи. Нора е пълния бонус тук, разбираш ли? Кибиците, ако обичаш, малко настрана. Ай! За съжаление, да. Всички твои съмнения са факт на успорим. Може би... А се представяш ли си той да скъса с нея? Те хора развалят връзките. Да, ама после вие помагате, спасихте брака ми, спасихте моя живот. Късам с теб, защо? Мак Сара каза, че ти крадеш. Да си. Съжалявам, че съм толкова откровенна с теб. Погледни Нора как се прозява човек. Тя ще спита. Това е само един истински загрижен феномен за бъдещето на своите клиенти. Може по такъв начин да реагира на такива трогателни истории. Според мен се е сложили там просто защото си отива с фона. Ти имаш бъдеще с друг човек. Понеже чух, че човека има бъдеще с друг човек, сега е момента да става малко по-сериозен и да кажа, че аз съм ходил наистина на гледачка. Това е истинско, което ти казвам, която така ми е завъртявала главата, че аз наистина съм бил в ужасни филми, само защото тя е казвала нещо, че е истина. Така че много внимавайте, дори да приемам, че някой от тези дами наистина има някакъв капацитет да ти помогне. Имайте едно на ум, ако решите все пак да си давате парите за простоти. Че в повечето случаи те ще съгласяват с вас и ще ви заплитат още повече във филми, за да ги разплитат после. Просто не се вкарвайте прекалено. Сигурно. Всяко сърце. Много ви благодаря, Мацар. Няма защо. Какво правиш там, бе? Нали кинти ще правиш? Дай малко по-отговорно. Добър вечер, Мак Сара. Здравейте и Мак Нора. И Мак Нора, да. Те вече и зрителите я забравят, защото тя тотално се сля с фона. Тъй като тя има 18 години, не ни дава никаква информация, само казва, че е жива и здрава. Трети път Нора се прозява, абсолютно е през да я казвам всички кое. Вече има алкохолна зависимост. Оле-ле. Има един живот, който не мога да го нарека пристоен живот за една жена. Аз казах ли ви, че тая е курва? И това е само началото. Ужас. Останалите подробности... Ако искате подробности, купете промоционалния пакет за 5 сесии с Мак Сара, в който ще ви... Всяка сесия ще разкрива една нова зависимост. Всичко, което си разбрала, е истина. Има само едно нещо, което не е истина. Него ще ти го кажа след предаването. Да изпим по едно кафенце и да поговорим малко. Защото лева да бъде горещ! Нейният шанс да бъде щастлива, да бъде добре,
Това е да се върне отново тук, при теб. И да ми звънне и на мен, аз да кажа. Това имаше да чуя. Аз сега ще се обади и след предаване. Трябва за нейно добро, за да бъде тя щастлива, за да бъде тя добре, тя трябва да бъде тук. Пак се просяда. Четвърти път. Бей, бонус. В избора си, пак по същия начин, трябва да търсите помощ. Кой път подред? Пети мисля. Да. Нямате заключвания, но въпреки това имате блокажи, които сама си създавате. Чага, това е шести път, да го правиш там на работа си. Защото тогава вече нещата стават изключително по-трудни. Седма прозявка, брат. Бяхме и на гости и той каза, че при нас нещата са вече по-сериозни. Айде, няма нужда. Осми път, уволнена си. Да видим и Силвия, а? Айде, да. Добър вечер, вие сте с предаването Шесто чувство. Аз съм Мак Силвия и днес отговарям на живо на вашите въпроси. Само да кажем от сега, че това е нашия фаворит. Така ги кове, прави ги на нищо. Най-големия мак. Искам да попитам за моя син. Дали може по някакъв начин да го така предпази от магия? Той се запознал с едно момиче и 7 месеца ходят. Тя вече е отекчена и озадачена, забелязваш ли? Обаче майка ѝ е много против тая връзка и се притеснявам, че тя може нещо да направи. А вие откъде знаете, че той вече няма? Това не знам, аз затова ви се обаждам да ми кажете има ли, няма ли, може ли нещо да се направи. Той има магия. Holy shit. Трябва да се направи едно изчистване, да се премахне и да се направи една защита. Защото лева да бъде горещ. А как си личи, че тази е боса на всичките? Виж, че има ланци тук на ръката. Тук е един такъв. Баш като съществена мутра от 90-те. Абсолютно. Казвам се Елеонора. Елеонора. Да, Елеонора. Да, съм родена на 13 октомври. 69. Чакайте, че си забравих робо ръкавиците. А, така ли? Човек, това беше смешка. Чакай, че си забравих робо ръкавиците. Това е толкова смешно, защото не е смешно. Да си забравиш робо ръкавиците. Аз за тапка, човек, не е. Ай, гад, тъпотията. О, не мога. Аз почти се разплаках тук, майко човек. Робо ръкавици. Коя дата? 13 декември, 10 месец. Виж кака вече е развеселена такова. Постой нещо смешно. И какво се интересувам за него, че той се свързал с едно момиче и измът намерение едва ли не да се женят. Човек, тая как се почесва, видя ли? Не, то не беше и в носа. Някак си искаш тук да се почеше, обаче целият пръст тръгна нагоре, завлече малко окото, така облещи го, показа бялото. На какво прилича това, питам? На нищо не прилича! И сега проверява дали не е хванала горе. Това хубаво до тук, добре. Обаче, моята агентурна... така... А тя го направи на топче! Човек, погледи и очи, не, виж как гледа! Виж, е така е по мен. Човек, погледи как го направи на топче, гледа го и по... Е, сега ако го хвърли, вече си тръгвал, човек. Служба разбра, че това момиче е бивше наркозависимо момиче. Сега още се... Накрая го размаза в ръцете, разбираш ли? Погледа го малко, изделието излега. Не, не мога, човек. Добър вечер, Силве. Добра да е. Добра да е. Мъжа ми, той се казва Илиан, замина на работа в Испания. Но сега от 3-4 месеца нямам никакво известие. А имам информация, че се занимава с някакви незаконни неща, смисъл търговията. Значи, когато някой отиде в чужбина, първото нещо, което прави, да се занимава с незаконни неща. Винаги има схеми там. Абсолютно. Решетки няма, проблем няма. Акъл няма. Замесене с жена. Виж как назидателно го каза. С жена! Хак да ти е, земи! Е, това е пак по-успокояващо. Много е успокояващо, направо. Е, благодаря ви. Благодаря. Честно казано, ако някой ми изневерява като жена, по-скоро бих предпочела да е в затвора. А, не бе! Не мога повече. Човек, това е на втория зрител, нали, на седмата минута. Не мога повече. Едва започна предаването, аз не мога повече. Не е така! А представи си на нас пония, тук трети човек. Силве, ние сме от един отбор с тебе, казвам ти. За наше огромно съжаление, предаването, което чакахме цял ден, е на повторение. Даже в момента любимата наша Мак Силвия, в момента обяснява нещо, но на повторение. Ние все пак ще направим опит да се свържем с тях. Защото вижте на сайта им пише всеки ден от 14 часа по телевизия Тянков TV. И не само това, отделно има 24 часова връзка. Както и да е, ако видеото ви е харесало, цъкнете един лайк. Последвайте Флора
YouTube, в... Флора или Флорчето? Кое да под... Флора. Флора. Така, нашия труд ще продължи да бъде за вашия екип. Очаквайте епизод и с нашия контакт с тези хора, ако може да го осъществим сега, тук, в момента. Ще се опитаме да направим всичко възможно за вас, изчистваме ги, намираме ги и го неутрализираме. Всичко от да, от да, от да, от да, от да. Сърце, душа за шамана. Чао се, ютубници. Айде! Yeah.